ден! Днес ще разкажем как се прави външна хранилка или поилка, която както себестойност излиза около 1 лев. Не е много скъпо и не е много сложно за правене. За целта ни трябва коляно, което е FIT 32. Защо FIT 32? Защото пасва идеално на всяко едно шише на капачката, нали, от такъв тип, било малко шише или голямо шише, от 500 мл, от 1 литър, от литър и половина или 2 литра. Значи закрепва се по този начин, така че стои отвънка на кошера, бързо се взимат едните шишета и се раздават другите. Това е преход от 32 да намалиме на 25, който ще залепиме тук. По този начин. И от тук ще ни трябват обикновено достатъчно 5 см. В корпуса влиза 2 см и половина. Толкова дебела обикновено дъската. Или ако ви е 2 см дъската, си сметате 2 см плюс още 2 см на сам 2,5, значи 4,5, 5 см напълно достатъчно. И в случая ще го направим 7 см. Защо? Примерно, ако е корпусна система и капака, като при мен примерно има козарка, в някой случай шишето може да допира до козарката на капака. Затова малко го изнасям напреде. Заради това ще бъде 7 см. Да преминем към лепенето. Обикновено има по няколко секунди се държи, да кажем при FIT 25 има си таблица, горе-долу ориентировъчно казвам. При FIT 25 прилепене се държи около между 6 и 8 секунди, ако не се лъжем. Тук около 10 на секунди е напълно достатъчно, не е необходимо повече или по-малко. Особено когато за вода се прави, да не се претопли. Един такъв полезен съвет. Тук е напълно достатъчно. Слагаме го. Е необходимо да натискаме или каквото и да било. Проходът е достатъчно голям. И от двете страни. Сега вече ще ни трябва, нали, когато правим примерно за 20 или 30 хранилки, правим само тази процедура. Тък, нареждаме ги и после сменяваме на пистолета тия неща, които се нагреват, за да може другите да залепваме. В случая ще го сменим сега малко по-набързо в движение, понеже снимаме да не се бавиме излишно. По този начин. Слагаме за FIT 25. Преминали сме на по-малък размер. Тук ни трябва едно парче от тръбата, което ще бъде, в случая казахме 5 см ни е достатъчно и ще го направим 7 см, за да имаме като резерв. Това е да може да бъде малко по-изнесено, около 2 см ще бъде по-изнесено.
Това е тръбичката, която ни трябва. Както казахме, необходимото за корпус обикновено стандартно 2 см и половина в България, който се ползва при гърдъв е стандартното 2 см. Значи 2 см и половина ни е достатъчно да забиеме в корпуса, за да стои хубаво. Още толкова ще забиеме насам, ще залепиме, ще вкараме в улата. И това е. Пчелите ще преминават и ще дойдат тук, за да взимат от сиропа, който сме приготвили. Който в случая хубавото на тази хранилка, че се приготвя сироп за стимулиране на отводки на майката, когато нема паша. Има такива периоди, когато остава в семейството по 10 дена, ако прекъсва пашата поради една или друга причина, било от времето, от дъжд, застудяване. Тогава, когато пчелите взимат по 100 грама сироп, майката помагаме и да не спира да снася. Нагрел се вече. Няколко секунди са необходими, 6-7 секунди, за да стане хубава спойката. Не е необходимо да натискаме прекалено. Това ни е улата в случая. Готовата хранилка. Външна хранилка. Значи, какво трябва да направим? Трябва да направим, понеже и тук е точно 25 и когато речеме да забиеме на корпусите има дупка, е необходимо да има дупка 25 и 25. Не може, когато е направена тази дупка в 25 случая, може ли само за малко да покажем ето тук на този корпус. Тук сме направили FI 25, но няма да може в случая това да го забиеме по този начин. Просто няма да влезне така. Затова сега ще направим. Значи, ще направим тази процедура, да може да отнемем малко от полипропилена. По този начин сме намалили от диаметъра. Това нещо е намалено в случая и ще се забие нормално. Докато другия вариант трябва да го пилиме на шмиргел, което е доста неприятно. Голямо помага ни трябва вече. Някъде да го оставим да не се изгори на така. Се каже. Да го оставим да изтива. Може да покажем в момента на това съндъче. Така. Това е 4 рамков нуклеус. От тук 4 рамки, от тук 4 рамки. Имаме прелка малко долу за семейството. Тази прелка ни е за през зимата, ако остане семейство тук, да примерно с резервна майка. Хранилката в случая се маха зимата и може да се остави, да излиза семейството отгоре за по-лесно. Или за, да кажем, да го оставим на вентилация. Другия вариант. Готовата ни хранилка, тип УЛА.
Това е. Значи, влиза така една идея сито. Сито, за да стои, за да се крепи, нали, да не е много хлабаво пък да падне. Направихме това удължение, което казахме 2 см повече, за да изнесеме, ако имаме козарка на кошера, може да ни пречи на шишето. В случая, нали, при мен както е, имам такива козарки и може некъде да ми пречи. Заради това го направих малко по-дълго. Може ли само да вземе? Ето, примерно, да кажем, нямам подходящи шишета тук в момента, но мога да покажем с това шише от Кока-Кола. Хубаво е пластмасата да не е много мека като еластична като тази на Дерби, хубаво да оребрена, да по-твърдичка пластмасата като тази. Поставя се шишенцето в този вариант, стои си. Значи такова шише от 500 мл стига на семейството, ако е от водка, стига за 5-6 дена. Една така средно силна от водка. Дори и 7 дена. В топлото време добавям, да кажем, когато съм направил 10 литра сироп, добавям 10 мл мравчена киселина като консервант, в топлото време да не се прокисне сиропа. По този начин от водката, когато направим, да кажем, май месец, може да подадем без да притесняваме отгоре, да отваряме, нали, майка може да има, да чакаме да се облети, нали, да се оплоди. Да не тревожиме семейството. Минаваме, ако сме поставили един път, взимаме празното шише, поставяме ново шише, което е пълно. И не докосваме кошера повече. Не го притесняваме. В шишето обикновено слагам чай от няколко билки коприва, маточина, мащърка. Слагам кобалтов хлорид, когато стимулирам семействата. И сиропа вече в зависимост от случая, дали ще бъде 1:1 или 2:1, зависи с каква цел го даваме. Капачките, тук е една друга капачка, примерно, на това шишенце. Това е по-добрия вариант. По-добър е от този. Тази капачка е малко заобленка. Значи имаме по-малко стена, която държи шишето правилно. Какво се получава? Когато е по-малко стена, шишето може от ветъра то стига до тук, много трудно ще пада. Само един път съм видял да падне шише. Но има тази хлабина. Ще падне, когато е празно вече, фактически. Когато е така, с по-голяма стена, значи шишето е вече много по-стабилно, няма да падне. Нали, това говорим в случая, когато са по-големи шишетата, от 1 литър, да кажем. Но може да, нали, тук вече това е 1,5 литър шише, когато няма да ходим на пчелина, или имаме големо семейство, няма да ходим на пчелина, да кажем 10 дена, поставяме си по-големо шише от 1,5 литър. Може да поставиме и 2 литра, разбира се. Трябва да си подходящи шишета, нали, това е меко. Това се получава вакуум, засмуква и почва да капе. При това шише твърдото, шише, то стои, просто стои си без да се вакуумира, не капе. Когато сиропа се налява в шишето, трябва да е догоре. На капачката имаме дупки, сега ще покажем как ги правиме. Като се обърне шишето и да се постави, значи прокапват, да кажем, 5-6 капки. Получава се вакуум и то не спира да капе. Не капе повече. Значи пчелите трябва да дойдат по тръбичката, до капачката и с клубочетата почват да смучат и да взимат от шишето. Но не могат да вземат много. Тук хубавото, че ние
няма да им дадеме много сироп, ще вземат само 100 грама на ден, максимум 150 грама, ако е много силно семейството. Това означава, че те няма да го складират в питите, в медови пити. Те само един вид ще казват на майката, че има приток на нектар, тя ще снася, ще получават от сиропа, който е с билки, с витамини, ще засилват имунитета по този начин. И удобното е, че няма се ходи, нали, ако да кажем, имам други хранилки, които са, да кажем, литър и половина, два, ако сложим отгоре сироп, те ще го вземат за един ден, ще го смъкнат. Но литър и половина сироп те не могат да го изядат, ще го сложат в медовите пити. А ние не искаме в медовите пити да имаме сироп, ние искаме там да има нектар от природата. Относно как се прави, ето взимаме една капачка, правим дупките с пергел. Пробвал съм и с по-голям, по-дебел, значи тук ние един момент, милиметър и половина този пергел. Милиметър и половина, което е достатъчно да взимат, значи на такава капачка се правят 5 дупки. Да кажем, на тази капачка нещо съм правил експерименти, съм дупчил. Слагам една дупка в средата, една от тук, една от тук, една от тук и една от тук. Значи 5 дупки, в момента са повече, понеже имаше 2 дупки. 5 дупки, които са напълно достатъчни за семейството да взима около 150 грама, 150 милиграма на ден, което ни устройва. Значи, целта ни е не да храниме семейството, а да го стимулираме, да му подадеме витамини, да му подадеме чай. И един вид в семейството не спира нектаропотока. Те не стоят гладни и да се чудат, нали, ще има ли нектар, какво ще стават, нали, да блокират майката да снаса, после което преминава доста време, пък тя когато почне пак нектара, нали, има пак период, който тя пак да почне да яйцеснаса така със силата си. Всяка една капачка се продупчва с 5 дупки. Може да експериментирате да направите и с 3 дупки, но много по-малко ще взимат. Много по-малко. 5 дупки е напълно достатъчно. Хранилката типова не съм я измислил аз. От руски сайт съм я видял. Наш колега Русняк беше направил. За мен е много удобна за стимулирано подхранване. В някои случаи, когато сме отделили, да кажем, от водка и сме направили така, че там да няма летяща пчела, знаете, че тогава трябва да има вода. Нали, да оставим вътрешна хранилка с вода задължително. Минават, да кажем, 5-6 дена, докато се излюпат, нали, едни пчели, пък други тръгнат да донасят вода. Тогава пак е удобно да се, вместо сироп или редък сироп, може да се постави 2 към 1, или пък само вода да се постави, те си взимат и имат вода. Мисля, че това, ако имате някакви въпроси, да много сме били полезни. Това от нас е до скоро.